Когато всичко е важно, нищо не е важно. Сигурно си мислиш, че не съм вред и си противореча. Но помисли, когато имаш да свършиш 100 неща и всички те са важни, колко от тях наистина свършваш? Не повече от 3-4, нали? А дали наистина те са най-важните? Ще разбереш това по удовлетворението, което изпитваш. А ако то е голямо, значи си свършил или свършила наистина важни неща. В противен случай си свършил или свършила не толкова важни. Затова, вместо утре да се чудиш как да свършиш всичко, седни днес и си набележи няколко най-важни неща, които да свършиш. Утре пък си набележи най-важните за в други ден. И така ще започнеш да изпълняваш всички свои задачки, но поетапно и без претоварване. А като бонус ще получиш удовлетворение и задоволство от себе си. Ако видеото ти е допаднало, харесай го и го сподели с приятели. До скоро!